Добър вечер! Утре ще има променлива облачност. На места, главно в Северна България, ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между минус 4 и 2, максималните предимно между 4 и 7 градуса. Преди обяд от север облачността ще се увеличи и до края на деня ще обхване и южните райони. Ще е почти тихо. Атмосферното налягане ще е значително по-високо от средното за декември. Над планините ще има разкъсана облачност, ще духа до умерен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 5, а на 2000 метра около 1 градус. От юг-югозапад над британските острови ще се затопли. Студена ще е въздушната маса над източните райони от континента. На Балканите температурите ще се повишат. Утре над по-голямата част от полуострова ще се заоблачи. В много райони на Гърция денят ще бъде слънчев. Превалявания от дъжд се очакват на британските острови. Дъжд и сняг ще вали в Северна Европа. Дъждовно ще е в централната част на континента. По-голямата част от Южна Европа ще бъде без валежи с разкъсана облачност до слънчево време. Слаб дъжд ще превали на Пиренейския полуостров, както и в Северна Италия. У нас през почивните дни ще бъде почти тихо. Преди обяд в равнините ще се образуват мъгли. След обедните часове мъглата ще се разсеева, а облачността ще се разкъсва в много райони до слънчево време. В началото на следващата седмица мъгли ще се образуват на повече места. Разкъсване на облачността ще има в следобедните часове. В планините ще се задържи слънчево, температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!